Реди. Това са сградите. Имаме две мишени тук. Имаме човек. Трябва ни човек на входа. Снайпера да вземе позиции тук и да държи под око входа и да следи за випа. Останалите отиваме и трябва да очистим сграда едно, за да видим, да намерим кодовете. Отборните действия в синхрон с личните качества на всеки един са определящи за крайния изход на мисията. Решенията, които взимате на терена, всеки път водят до развитието на сценария в различна посока. Направо покрай дърветата по-близо. Всеки събери сектора. Всяка специална екипировка може да спомогне в значителна степен до довеждането на вашата задача до успешен край. Референт до капитана. На всяко движение при портала. Сребриш джип и шофьора му. Капитана до снайпериста, прието. Имаш ли видимост за елиминация? Да, имам видимост. Задръж на позиция, докато не установим кой е човек. Разбрано. При попадение, всеки елиминиран играч от отстраняващия отбор вдига високо ръка и предава баджа си на най-близкия рефер. Поставя предпазния чорап на маркера си и напуска терена. Неспазването на това правило по каквато и да е причина се счита за нарушение и се санкционира. Чисто! Капитана, випа го няма. Открих документите. Прието, чакаме трудно. Прието. Капитана до снайпериста, имаш ли възможност да локализираш радиокулата? Снайперист до капитана, снайперист до капитана. Да, имам възможност. Кулата се намира в сектор 3. Прието, сектор 3. Подзадачите се изпълняват само от играч с бадж за съответната роля, като това се удостоверява от рефера. Предварително се обявява на рефера към коя роля се прикрепва специалиста, като при изпълнение на подзадачата на тази роля точките, които се получават, се дават и на него. Играчите, изпълняващи различните роли, използват предварително дадените им специални елементи за изпълнението на техните подмисии. Те могат да изпълняват различни роли в различните кръгове, но по време на конкретния кръг ролята не може да се сменя. Сапьор до капитана. Сапьор до капитана. Бомбата е заложена. Таймер е на 1 минута. Снайперист до капитана. Виждам заложника. Шофьора на джипа се опитва да го изведе от комплекса.
елиминирай шофьора, да не напуска комплекса. Разбрал. Шофьора елиминиран. При попадение по играч от атакуващия отбор, той трябва да вдигне ръка и да остави баджа си на най-близкия рефер. Не е разрешено на терена да има играещи участници без бадж. Такива случаи се санкционират строго.